здравейте хора от YouTube или VBOX 7. Днес ще играем Skywars. Така решихме. И да. Смених се скинът. Що ни да? Фул. Как ще е сървър с фул? Сървър Пълен. Значи на Eggwars. Сигурно, защото имам по-нова версия. Окей, аз влязох. Чакай. Ето да. Къде е? Май. Ти не вляза в хола. В Eggwars влязох. Ти в хола ли влезе? Опа, без да съм вляза в хола. Клипът ми е... Не знам колко ми е. Ето да. То си ма като си. Кой бе? И пак влязах там. Кой ще има като моят скинове? Няма да има. Аз ще му че смяташ. Ще имаме ни същи скинове и ни същи шапки. Я? Тази един път се направи като нейния герой. Пет часа докато вляза и сърва. Представете си. Къде бе? What the fuck is this? Какъв си ти? Аз не си Аз съм на Супермен, бе. да. Не виждам. Ако трябва да излизам пак да излез. Искаш в хола? Хола. Моята е малко по-нова версия и за това. Искаш в хола? Не. Що? Играем с Survival Game. 1.0.3.2. Не, влязох в хола. Че е голям! С каква е бърза? Виж как шифнал е човек и направиш ракета. Излез. Сега е половин час. Ще няма батерия много. Колко толкова? Да. В хола ли влези? Не, в Eggwars. Ето. Аз ще шифна, искам да го изправя. Шифни ти. Уей! GG някакъв. Кой сървър е? То с долни. Къде бе? То се як. Имам боидай. Дето прескачахме. Аз знам къде е. Колко много честове. Мога да си обирам. Ще правим състезание. Път ще е към 10-15 минути. То нямам стигнат батерията. Не знаеш, 10 минути. Към 12 минути. Да бе, към 5-6 минути ще е клипа ни. Толкова скратък. Той вече не знам колко минути. На тебе колко минути е? На тебе как ти показва? На мен не ми показва. Че е мобизен, не като твоето. Виж старите скин. Къде бе? Ама да. Сега ще го Той спукам. гледа от мене. Аз съм от тях. Ами. Вчера той беше у нас, сега аз съм от тях. Спах там. Ще не го пускат. Пак. Съседно. Почваме ли? Не. Тим. Някакъв пише Някакъв ме Тим. писа Бен. Архи. 3. Хай. Пак Тим. Хи. Хи. Ха. Аха. Сакаш аха. Някой го бърка. Ай са 5. На 5%. 5%. Много бързо свърши на телефона. Почваме. Колко бързо, брат? Пак, ме лъжи. Майко, камененеч. Гризница. Злато. Бутушки. Не ми къде. На мен взеха бутушките. Аз съм готов, човек. Ще ги биете се. Откъй? Нас кото ще би? Сори за камерите. Бъдна ми доста яко. То не мога да настигна от брая да му счупя главата.
Кой е? Спуках един, той има Айран братва. Супер. Ено има Айран вече. Къде си? Взех Айран братва за теб. Идвам. Бягай, бе. Аз съм сипнал. Ма ти къде си? Аз не знам. Ето та. Да. Кой, бе? Да вземеш бронята, чакай, ще го настигна. Аз що имам? Кой гледаш, бе, брат? Там често е. Чест. Аре, то ще да... О, спокой го, човек, какви диаманти. Диаманти. Има... Да, има. Има бутушка. Чай. Има ли някаква броня? Чест плейт. Нямаш чест плейт. Нямаш чест плейт. Чай се наям. Аз дори не съм горе. Там горе видях, че има чест. Ето. Аз го грабя. А тук горе? А най-моля? Не. Аз почти целия съм Айран. Само бутушки ми остават. Бутушки аз видях преди. Не му трябва храна. Мела. Идвай. Да, стърся се. Видях чест. Там горе го грабя. Не оттам, бе. Откъде се влиза? Отзад. Тук се как скачи? Как скачи, бе? Сте малко. Окей. Се качим още по-накратко има. Не, няма. Има. Как ще да го препусна? Ау. Оу. На малко съм, брат. Има Айран, тако остави ги. Има храна. Аз взимам малко. Ой. Що съм без панталони? Ами слушайте, телевизора ще има. Това го доволя. Чакай, моля, ти къде си? Долу на спирка. О, чест. А, не, ти го бра. Гати. Колко ми... ти май го бра, тос. А, не си го брал. Не знам аз. Ако има нещо. Има бутушки. Като не са Айран. Ама пак не трябва. На мен трябва само чест плейт и бутушки за целия Айран. Аз имам чест... Не, нямам чест плейт. Ома, извини. Ти знае като оригинал. Поне да има... Аз убих за сега двама човека. Си фърля часовника. Аз ще ги взема. На мен не ми трябва. На там има човек. Да, на там има човек. А на там има чест. Кой има? Айран, бутушки, супер. И храна. Тях че те пържа. Може си направя, брат, диамантен меч. И аз мога. Обаче нямам пръчки. Аз имам една. То май стига една, нали? Да. Аре, бе, търси Ако се. някак взимам две да всеки. Там горе трябва да има че. Да, май го видях. А, да, има. Кой има? Само едни и същи неща, човек. Първо така се работи. Аз видях къде има чест. Има ли крафтинг тейбъл? Ей, тук има. Айран бутушки. Нещо хубаво. Само малко. Там чест трябва да съм готов. Къде? Пръчки, някакви пръчки.
Аз видях 13 пръчки. Що не ми взели? А там горе да ме нещо. На мен трябва крафтинг тейбъл. Аз май видях това. Не знам за феновете дали. Тук имам 3 диаманта. И аз имам 3. Всеки по един-два се взе диамант. Един взех 2, а другия 1. Трябва пръчки само. И един крафтинг. Как ще да падна? Аре бе, трябва ми крафтинг. Виждаш ли ма? Идвай. Да, виждам ти ето. Тук пак има чест. Има ли пръчки? Един диамант има бутушки. Айрон. Само ми трябва чест, бе. Ти имаш ли айрон бутушки? Да. Мислех, че нямаш. О, виждам още един чест. Идвай. Аре, искам да се направя даймонд меч. Искам, бе. Другите къде намерят крафтинг тейбъл? Няма нищо. О, има пръчки, което е яко. Има ли пръчки? Да. О, тък му поисках чест. А, дървото мога да събирам? Не. Ако можеш ми... видях чест. Трябва ми... Да, аз видях. На мен... Ми трябва крафтинг. Аз и там видях, ама няма да отивам, защото може да няма хубави неща. Има един диамант и... Аз имам сетито. Аз търся крафтинг тейбъл. Тук трябва да има. Да. Аре, как да влезем, мама? Не знам. Трябва да има някакъв тайен път. Тук виждам един чест. О, аз разбрах вече как да влезем. Трябва да го скоча. Аз мога да скоча, май. Да. Аз съм вътре. Искам и аз. Ако няма крафтинг тейбъл, Чест. и после как ще излезем? Тук е чест има, да. Ето. Е там. Ей. Чакай, вака. О, дай. На мен бъгна, брат. Айде, аз убих един. Имам даймонд меч. Аз се уби, брат. Абе, не ме бити. Този го спукахна, бро. Не, двамата лавата паднаха, гати тъпите. Ама къде? На мен ми бъгна това, брат. Айде! Ти мене ли беше? Брат, аз сама да сменя меча. Да, победих. На мен знаеш как ме бъгна, виж? Да, и на мен беше така бъгнал. Много е гадно. Че аз свалям с някакви неща. Аз не знам. Чай я залех. Чай, колко батерия има? Ама ти сколко? 7%. Аз имам 8. Ама ти се зареждаш, аз не. Айде влезе пак в Егуарс. Но як човек направо ги спукаха сте си. Видяхте ли лицето? Не знам. Ама се изхъбил до... Аз съм коефициент. в Майнкрафт. Баб. Да играем Skywars. Егуарс. А survival game? Да. Айде, влезай. Аз съм вътре. Чакай, мама. Клипът ще е 10 минути. Майко! Абонирайте се, има един абонат. Никой не се абонира. Никой не ме гледа. Клиповете. Чакам. Аре, бе, човек, чакам! Аре, някой да с такова. Майнкрафт. Аре, идваш ли? Влези ли в Skywars ще играем? Кажи сега. Фай Skywars ще игра. Ще игра в Skywars. Ти не ми зарежда. Това ще направя трикът. И 3-2-0 сезон в Skywars. Влезе ли в Skywars?
Моят телефон ми става нещо. Трябваше да мине една минута и телефона да догоре. Телефон за цак. И айде като догоре. Нямаш батерия, аз тут имам. Идващи от мен